Здравейте хора, значи, тук съм с една новина. Значи, почнах да продавам. В това видео ще ви покажа моите висулки, които можете да си ги поръчате. И също така гривните. Ако спре видеото, съжалявам, ще направя втора част. Почваме с първата кутия висулки. И тук почваме с зелените висулки. Имаме ето такъв шейк, ето такова захаросано желирано мече. Тук имаме едно бъбълти. Тук имаме обеци с макарони. Една чупливка и едно хавайско цвете, едно мече. Тук имаме пица и ето такова черно сърчице. Тук имаме огъващи се висулки, т.е. гумени. Тук имаме боровинково кекче, обеци кекчета, тюленче, хавайско цвете. Тук имаме две черни. Тук имаме шоколад, пак мече, макарони, маршмелчета. Тук имаме две мечета с една висулка. Чакайте. Тук имаме бели висулки, лече и ето такава мида. Червени. Тук имаме всякакви, които са метални. Тук имаме ето такива. Такива. Имаме и, нали, слънчоглед. 3 капибарки. И тук идва тежката артилерия, именно втората голяма кутия. Съжалявам, че ми е така гласа, просто да. Тук имаме ето такива висулки, кафенци с сладолед, панделка, тук виждате, така. За поръчки пишете в коментар. Ето тук имаме едни обеци, тук други, тук така и ето ги. Тук имаме един черен ключодържател и една огромна ягода. Сега ще покажа само някои гривни, другите, ако имат интерес, пак ще ги покажа. Само. Имаме една гривна с суши. Ето как изглежда. Сега ще покажа и още една гривна.